Здравейте! Аз съм Анета, а вие сте в YouTube канала на Пътешествие към здравето. Днес ще си приготвим протеинови барчета с киноа и череши. Няма как да отминем този разкошен летен плод. Особено когато на пазара е пълно с череши. Днешните барчета са богати на фибри и протеини. Отвътре са меки и дъвчащи, а отвън са покрити с течен шоколад. Ако информацията, която споделям с вас, ви е интересна, абонирайте се и натиснете камбанката. За днешната рецепта са ни необходими сурово кашу, сурови тиквени семки, сурови слънчогледови семки, сурова киноа, череши без костилките, 4 форми, кленов сироп или агаве, тъмен шоколад, 70% какао. Започваме с киноата, която изплакваме под течаща вода и след това прехвърляме в дълбока тенджера. Но преди да го направим, хубаво отцеждаме киноата от водата, която е поела при плакненето. Слагаме тенджерата върху огъня на средна температура. Киноата постепенно изсъхва и започва да пука. В момента ще приготвим така наречената пукана киноа, която ще придаде на барчетата много приятен орехов аромат. Нарязваме ядките, семената и черешите на парченца, като използваме нож, блендър или чопър. Слагаме в купа натрошените ядки, нарязаните череши, киноата и обезкостените форми, които предварително сме нарязали наситно. Разбъркваме всичко много добре. Ето така. Покриваме тавичка с хартия за печене и прехвърляме в нея сместа, като натискаме много хубаво, разпределяйки я равномерно. Можете да използвате лъжица или бурканче, ръка, няма значение. Важното е така хубаво да се натисне и да се разпредели сместа, след което слагаме в хладилник да стегне. Изваждаме тавичката от хладилника и изсипваме отгоре разтопения шоколад. Разпределяме хубаво разтопения шоколад върху сместа. И прибираме в хладилник за половин час. Изваждаме тавичката от хладилника и нарязваме брауното на блокчета.
Протеиновите барчета са чудесна закуска. Идеално си подхождат с кафе, чай, мляко. Децата ще ги заобичат и ще искат да им ги приготвяте отново и отново. Споделете в коментарите кои са вашите любими съставки за приготвяне на домашни барчета. Благодаря ви, че бяхме заедно и ви очаквам отново. Бъдете здрави и помнете, който готви, зло не мисли. Приятен апетит!